Здравейте хора, аз съм ХТБГ. Днес ще направим оцеляване на Майнкрафт с един човек, наш приятел. Всеки го знае кой. Трябва сервера и той идва. Айде бе. Леле, къде не спълна? На дърво. Покрай нас има поени и мина. Мисля, че този сервер ще стане много добре. И още от самото ми виждане виждам две овци. Чекайте. Нашият приятел влезна. И 4 овци. Завъдвам се. Елми. Викам на овчи. Айде да е овчи. Къде е друга сестра ти? Седи там. Да не се изгуба. Оти. Добре, вече имаме за едно легло. Чуеш ли? Бе, има 3 прасенца и 2 крави. Ела тук, бе. Знаеш що? Тук има... Това с кафе. Взими я. Има добив на храна. Тук има. Ела, пращу. Опа, още 2 овци. Чекай малко. То сервер почва да е бълго. Оправи се. Взима ги. Имаме ли 2? Приятеле. Кажи нещо. Още една биде. Кажи нещо. Кажи нещо. Хора. Още една. Я биде. Йо. Колко? Нещо става много я. Колко? Две. Имам 5. Видях още една овца. А колко такива месета имаш? Месо. От такова. От овца. 4. Имам 9. А от прасе имам 4 и всеки има още. Пържоли. Свински пържоли. На великолепна цена. Имам вече 5 и 3 вуни. Но ти къде си, бе? Ето тук. Сега ще се върна. Какви се видя името? Ти- Още една. Ти близко до спауна ли си? А? Близко до там. Ела, върни се там, къде не спауна. Път аз съм си там. И си те там. Аз съм там. Ама тебе не те видим. А? Аз съм там, ама тебе не те видим. Трябва да се намерим, от не ми се прави на сервер. Да се качи по планината там, къде си ти. Да, аз съм там. Вече имам 7 фуни. Виждаш ли? Аз съм на планината. Е, таков е сервер нещо. Бъгне па се оправи, бъгне па се оправи. Я тебе. Още една овца. И прасе. Я да ти видя тъпил скин. Ела бе. Много е бързо. Ела. Имам вече
Имам 7. М? Имам 7. Има още прасенца. Не, това сервер вече... Не. Трябва да си навършим храна за Нико. Де да го фана луката? Трепай го ялата тако. Съберем малко дърво. Те тук съм, да знаеш. Видим. Стой си тук и си чупи дърво. Ма да не бегаш после. Ням. Ти да не избегаш. Не съм си чупил. Горе на планината ли, че си направиме... Забелязал ли си, че май няма зомбите? През деня зомби. Не. През деня зомби. Чекай Е, да те браво. върна. Ево ти на мен ми се харчи това. Я почти вече съм ги зарчил бучето. На мен не сега. А после ти нищо не правиш. Не се гъби. Напред за тебе говориш. Айде. Се спани да спим. Да не ги видиме. А черна имаш ли бе? Черна? Да. Не, само кафе. Кафена само. Да. Само кафена. Да. Я ми метне селата вълна, къде имаш от тебе. Имам бели. Дай ми ги Само сите. една кафена. Сите. 5 бели Дай. и една кафена. Дай. 13 вуни. М? Имаме 13 вуни. Имаме за още 5-тима. Защо ти? Така. Просто ки си пренесеме неща. Чакай са тук да си изкопаме дупката. Тук да си направя инструмент. Кирка. Пауза. По-близко си. 30. 30. М? Много малко. И 2. Много малко я. Че си направо сега секира и... Секира. Па напраси, не ме плашиш. Ичо, не ме плашиш. Карайки. Кои? Значи това. Чем? На ти. А я ти метнах. Не.
Това тук да не се загубиш, да знаеш къде ни е кащата. Два меча. Моя отгоре. Не знаеш. Ще се далечи на мен някое скрито съкровище, а? Какво скрито съкровище, бате пълно? Ле. Съкровище. Какво съкровище? Злато, Златото. Златото не е нищо. диаманти. Диаманти. Чай. Нали дрова искаш? Оди. А ти вече печката не свети, бе. Не знам. Преди като беше напалена, светиш. Казах ми машина да Бе, що стоиш чудната? за да си летиме нещо. Нещо стана. Да го пуснахме на... Направяхме си това на... Тук нещо, тук ти си направим такова. Кулото така е. Ега се посадиш. Ма кажи нещо, не трай. Що да кажа? Що ти се случи днес? Къде идееш да прави? И пък къде идем? На реката. Искаш ли па? Кога? Сабале! Не. Малко лагаща. Като че лице. Тези това вече стана. Знаеш колко дръвчета има са? Не. 38. Лажи. Ще срежем цялата гора. Ти срежеш ти цялата гора и после горските? Събрах въглища. 32. Тук си направил течение. Ти ли си разпил? Тук всичко си направил манджарна те срем. Клиповете стана 14 минути и 15 секунди. И сега трябва да го сопра. Как се правеше? Аха, добре, сетех си. А не съм играл от отдавна и съм забравил някои неща. Че се качва долу права кранчето. Кое кранче, бе? За водата. Не бе, не, нека си тече. Още го. Ама по-спача аз си И аз имам идея, що ти я правим. Хора, до тук ще мисля да продължим този клип. Не се ви харесал. Ако ми сте така, се абонирайте за моят канал и чао!